Значи, вие видяхте една съвсем малка част от Сохо, но идеята е, че започваме постепенно, защото искаме да усетим как се чувстват хората, на къде ще им е приятно, за да може да доразвиеме инфраструктурата. Това нещо тук, например, отзад ще е заведението. Едно жестоко джази фънки-пънки заведение. Цялата тази градина ще е един зелен оазис с хамаци, с много контакти, за да може хората, които са горе и си работят, да слизат от време на време и тук да си поработват. И, например, тези гаражи ще са работилници. Въобще ще има страшно много раздвижени неща, които да вдъхнат живот, нали, на това място, което много ми беше приятно да чуя от хората, които вече го опитаха, че не е просто някакво работно пространство за споделено ползване, а нещо много повече. И това е много интересно, че като ме питат какво е Сохо, все ми е много трудно да отговоря, защото всеки вижда нещо различно. Съответно, най-добре е всеки да дойде и просто да го усети. И е прекрасно, защото всеки ден като идвам и ме посреща смях. Хората просто тук са щастливи. И така, значи, другото най-важно е екипа. Анка, Вики, бихте ли дошли насам? Това са моите прекрасни партньори. Браво, Чичо! Се открихме едва преди няколко седмици, но си се усетихме веднага и съответно ние сме едно. Искам да благодаря на всички мои приятели, които са ми помогнали, защото това чудо се готвеше около година и нещо. Минах през какво ли не и благодаря на всички мои приятели успях да започна нещото. Сега с моите партньори ще го довърша. Има там един прекрасен младеж, Алекс. Ела насам. Аз ли? Той прие да ми помогне и наистина без него това чудо нямаше да се случи. Също така искам да представя счетоводителя. Къде си? Къде е счетоводителя? Отвлече по мафията. Доника, ела насам. Моля те. Доника! Значи, да, не личи, затова искам да ви представя. Това е човека, който също спомогна за това чудо и който ще бъде винаги нон-стоп на линия. Пляскайте. И моите адвокати, които обаче сега си тръгнали, така че не мога да представя, но с тях също беше една дълга борба, докато успеем да направим всичкото това. И Сашко, цените? Да, цените. Така, и сега. Не се шашкайте. Момент. Та-дам! Така. Без